Здравейте, приятели на блога Силен.bg. Както знаете, темата за изотоничните спортни напитки ме вълнува доста. Правил съм вече материали по тези въпроси, както и съм ви представил някои готови купени продукти от магазина. Ще продължавам винаги да ви запознавам с такива спортни продукти, но днес показвам как сами да си направим спортна напитка. Какво ни е необходимо? Минерална вода, макар че аз не съм претенциозен и си пия обикновено от чешмата, но за напитката ще използвам минерална, щипка сол, малко захар, сока на половин или един цитрус, може портокал, лимон, грейпфрут, на кой каквото му харесва, и разбира се някакъв съд. Аз ползвам от популярната напитка Изостар, за която също ще напиша няколко думи. И така, да не се бавим, да започнем с приготовлението. Взимаме изцедения вече собственоръчно сок и го изсипваме в шишето. Добавяме щипка сол, важна за водно-електролитния баланс, характерна съставка на спортните напитки. Ще сложим и 2 пакетчета захар. Ето така. Все пак трябва да имаме и някакъв източник на бързи въглехидрати за напитката. И доливаме водата. Ако искате просто да се хидратирате и нямате за цел да покачате мускулна маса, а напротив да отслабвате, може да не добавяте захар или да сложите само едно пакетче. И с това разбира се разклащаме добре и нашата домашна изотонична напитка е вече готова, като виждате колко малко време отнема за приготвянето, колко е ефтина, а ще ви върши същата работа, каквато и купените от магазина. Това е, четете www.silenbg.com, следете ни във Facebook и Twitter. Това е, поздрави и успех!